И ето го пробива, Цвети повежда с 4-2. Изчака търпеливо своя момент Пиронкова и когато той дойде, тя не го изпусна. И тази топка е аут. 5-2. Пиронкова е на един гейм от спечелване на първия сет. Ето, че американката сбърка и първия сет отива за Пиронкова. 6-2. Прекрасно изпълнение на Цвети. Чудесна игра на много високо равнище. Ето е грешката на Уилямс, която означава пробив. Пиронкова повежда със сет и 3-1. Сега ще сервира. Цвети да сложи точка на този двубой. Отново българка ще играе на четвъртфинала. Цветана Пиронкова изнесе урок на петкратната шампионка Винес Уилямс по това как се играе с търпение, с самочувствие и най-вече с вяра в собствените сили. Браво! Ето, че приказката на Цветана Пиронкова продължава. Миналата година, когато стигна до полуфинала, всички казаха, това е огромна изненада. Всички казаха, това няма да се повтори. Ето обаче, че Цвети отново е на четвъртфинал.